Сръбвам си кафенцето тази сутрин в коледна чаша и докато свършвам това по двора, да нахраня кокошките, скумнах и малко тревичка, да се позавъртя по двора и да помисля какви са задачите, които трябва да се свършат днес, да се изуме колко много трева има за скубане, колко лоята има за разсаждане, подготвяме вече за до година и си мисля за нашите пчели. В момента вече слънчогледа прецъфтява, което е една от основните последни паши за тях. Обаче в нашия двор положението е друго. Колкото и много труд да костваше, колкото и много да се дразня над ученицата и на всички треволяци, които в момента има в двора, толкова много виждам как това е един естествен баланс, как пчелите са навсякъде и продължават да имат активна паша в двора, дори в тученицата, дори в тръните и просто всичко е в някакъв синхрон и това супер много ме радва и ми дава спокойствие, че всичко е така както трябва да бъде. На нас остава само да се радваме на цветовете, на жуженето, да действаме малко по малко, да отмятаме задачи и да сме благодарни за всичко това, което ни се случва. Защото като цяло то си е едно вълшебство и да не кажете, че само се хваля, ето и едно оплакване от тия лепки, които са навсякъде.